Здравейте, скъпи приятели! Прекрасна вечер ви пожелавам. С вас е стояна от щастлив живот. Днес един пожелан лайф след разговор в нашата Viber група по повод на предстоящия маратон в друга Viber група, как да преработиме нашите отношения с майка и с баща. Защо е важно това? 70% от хората, според изследвания, не са се чувствали обичани в тяхното семейство. Над, 80, над 85% са критикували винаги своята майка или баща за начина по който те са се държали към тях. Здравейте, здравейте на всички! При 90% Работа с клиенти се оказва, че а, всички ние имаме детски травми от нашето детство. От рожденото ни семейство и това е нормално. Всеки от нас има от тези петте травми поне една, две, три, четири, максимум са пет. И е много важно ние да спрем внимание и да разберем защо трябва да приемем нашите родители, да обичаме нашите родители и да разбереме духовния аспект на цялата тази история. Защото, а, здравейте на всички, години наред наблюдавам как хора живеят с обида към майка и баща, как са ги критикували, как са се държали с тях, когато те са били малки деца, защо така, защо иначе. Но много хора не разбират духовния аспект. И точно за това ще поговорим тази вечер. Здравейте на всички! Ние сме души от светлина. В небесното царство съществува само любов и светлина. И тази любов и светлина се изпитва от абсолютно всички души. Но в един момент, понеже Вселената е многообразна и желая да се развива чрез нейните елементи, самите души желаят да изпитат дуалност, защото когато има любов и светлина, няма абсолютно никакви други чувства и Вселената не може да се развива. Точно за това частиците, светлина и любов, душите, преценяват да се превъплатят, примерно в конкретни образи тук, и да изживеят конкретни кармични уроци, така наречените кармични уроци. Здравейте на всички! За което предварително подписват така наречените кармични договори. Знам, че за много от вас тази цялата теория е много странна. Как така душите сами избират да се раждат, да се превъплащават. Това е защото Вселената желае да се разширява. Когато всичко е само любов и светлина, няма разширяване, защото няма дуалност, няма крайности. Тук на тази планета има така нареченото човешко добро и зло, има високо, ниско, има студено, има топло, има дуалност. Цяла една вселена, която не е само едно нещо. Тук има не само дуалност, има различни чувства, има различни а, проявления. И това е хубаво. И за да опознаят себе си душите, просто се превъплъщават и започват да изживяват различни неща. Различни неща от а, само любов и светлина. Така. А, когато ние прецениме да се превъплатиме в тази планета, ние избираме предварително нашите родители, защото душата решава – аз искам да изживея това и това. Избираме нашите родители и се раждаме като едно същество от любов и светлина. И чрез нашите родители ние започваме да учиме първите си кармични уроци. Добър вечер на всички! Темата тази вечер знам, че е много особена. Дано ви е интересна по ваш моба, по моба на Viber групата Та я направихме, така че знам, че е интересна темата, знам, че е странна. Дано да го разбирате това. Когато детето, когато душата се засели и реши да се ражда, първоначално детето е едно със своята майка. Това е единствения случай, в който две души живеят в едно тяло. И каквото майката изпитва, това изпитва самото дете. Те имат една храносмилателна система, една кръвоносна система, една лимфична система. Детето е абсолютно едно към едно със своята майка. Каквото майката изпитва като хормонален фон, това детето го чувства. Ако майката е напрегната, детето разбира какво значи стрес. И докато, докато се развива плода, усеща това, което майката усеща. Мислите на майката се отразяват чрез хормоните, чрез кръвта и чрез абсолютно всичко на самото дете. Защото имаме всъщност два индивида, но имаме едно тяло. Така че всичко, което майката чувства, всичко, което майката преживява, всичко, което майката поема по време на бременността, това се отразява на нейното дете. И те всъщност са едно. Майката и детето в този случай са едно. Първата сепарация между майката и детето всъщност е самото раждане. Когато детето реши да се роди, защото децата преценяват кои са родителите и кога ще се родят в повечето случаи, това е първата физическа раздяла между майката и нейното дете след което вече имаме два организма с две души. Добър вечер на всички! Но до този момент детето е било едно с майката. Тя е изцяло на майката. Всичките преживявания са се отразявали на детето. Целият хормонален фонд. Ако майката се е чувствала добре, е била е щастлива, хранила се добре, не се е притеснявала за бъдещето, била е обичана, детето получава усещането, че той е една душа, която е чакана, желана, абсолютно е безопасно, света е едно безопасно място. Но, ако майката се е притеснявала, имало е такива хормони от рода на адреналин, ако не се е чувствала толкова добре майката, това се предава по кръвен път, по лимфически път, по абсолютно всякакъв път майката влияе на детето. Защото детето в отробата слуша на майката думите, усеща на майката всичките емоции, качва се на майката кръвното, детето го усеща. И яде нещо неподходящо майката, детето го усеща. Разбирате ли? Много е важно ние да уважаваме нашата майка, най-малкото, защото чрез нея ние сме се появили на този свят. Първата сепарация това е физическото а, раждане на детето. Тогава майката и детето вече не са едно. Те са два отделни организма. Ако първата година детето е било плътно до майката, било е непрекъснато пригръщано, целувано, носено на ръце, самото дете осъзнава, че света е едно безопасно място. Но когато майката не се чувства добре, в стрес, в депресия, в какво ли не, самото дете няма това усещане, защото седи отстрани и се чувства отхвърлено. И тогава то, без да иска, желая непрекъснато да бъде с майката. И по-нататък, в целия си живот, то ще търси заместител. Следващата сепарация е, когато на една година детето прохожда. Тогава, ако майката непрекъснато обяснява на детето, не ходи там, не прави там, живота не е безопасен. Ако майката се претеснява за детето и не му позволява то спокойно да обикаля и въобще да опознава света, тогава детето разбира, че света не е безопасно място и цял живот остава това подсъзнателно в него. Следващата сепарация е на 3 години, когато детето започва да има желание и пита, ама защо това, ама защо онова, а сега защо еди какво си, аз искам това. Когато майката и бащата са настроени така, че да позволяват на детето да се развива, задоволяват неговите желания, тогава това дете разбира, че света е безопасно място и неговите желания имат значение. Но в повечето случаи майката и бащата казват на детето: Не дей сега много да желаеш, това не е възможно, това не трябва, това не може. И детето разбира, че то не трябва да желае. Тогава си слага спирачка. Детето още от три годишно разбира, че не е безопасно да желае. Че него ще го обичат, ако не желае твърде много и ако не знае твърде много. Следващата сепарация проистича на 7 години. Тогава детето тръгва в първи клас. И вече има вътре в мозъка си какво може и какво не може. Не случайно децата тръгват в... на 7 години в първи клас. И... и в тях всяко едно дете на 7 години знае какво му е разрешено и какво не му е разрешено. Но вече в нас седи нашия вътрешен критик. Това е гласа на мама и гласа на татко. И много е важно ние какво разрешаваме на децата и какво не разрешаваме на децата, защото точно това влияе на техния живот по-нататък. Дали имат изобщо желание, дали смятат, че нещо е разрешено, защото повечето, деца се държат като 3, повечето хора се държат като 3 или 7 годишни деца. Съдат и гледат, а мамо, може ли това? Тати, може ли това? И години наред съм наблюдавала 50, 60, 70 годишни хора, които чакат разрешение, които се съобразяват и живеят изобщо само и само мама и татко да одобрят това или иначе, да са добри деца и тях да ги обичат. Това е условната любов. Затова е много важно на едно дете да се дава да желая да се разрешава и освен това да не го критикуваме детето твърде много. Ако вие критикувате вашето дете твърде много, той ще порасне един възрастен, който не обича себе си, който смята, че трябва твърде много неща да направи, някой за да го обича и някой за да го приеме. Следващото нещо е а, в 10 годишната възраст. Тогава децата вече имат друг авторитет. Това обикновено е учител, може да бъде приятел, може да бъде нещо друго. И ние трябва да пуснем нашите деца да имат друг авторитет, освен нас. Примерно, вие казвате на вашата дъщеря, тази пола не ти отива, но нейната приятелка казва, леле, тая пола е супер. И вашата дъщеря трябва да послушаме нейната приятелка, защото вече Маха намира други авторитети. Вие трябва да го разрешите това нещо. Защото ние не отглеждаме нашите деца за нас. Ние отглеждаме нашите деца, за да могат тези деца да покоряват света. Да се чувстват един силни възрастни, които обичат себе си и изобщо нямат комплекси и могат да покорят света. Следващата сепарация проистича а, вече през пубертета. През пубертета повечето родители гледат как да затегнат техните а, дъщери и синове. А е важно тук ние да вярваме, да ги благославяме и просто да им даваме криле. Защото ако тогава нашите деца не се сепарират от нас, дълго време след това те ще ни търсят и ще гледат как целият си живот да починат на това, мама и татко да са доволни. От изключително важно значение, абсолютно всичките стадии на сепарацията да протекат правилно. На който му е по-интересно, имам такъв вебинар правилна сепарация с нашите родители, защото аз ви казвам, че повечето хора още не са се разделили с мама и татко. Повечето хора още мислят: Мама това ще го одобри, тати това ще го одобри, дали на майка ми еди, какво си. И повечето пъти, когато хора бързат да емигрират в чужбина, те всъщност бягат от своите родители. Това е по опит, който съм направила с интервюта с различни хора. Много е важно ние да оправим нашите отношения с майка ни и с баща ни. Защото това е основата нашата майка и нашия баща. Първото нещо е ние да осъзнаеме. Майка ни и баща ни, че те са едни души от светлина, чрез които ние сме се появили на този свят и чрез които ние сме решили да преживееме първия си житейски опит. Моля ви, поснете ми плюсче, моля ви, поснете ми сърчице, ако разбирате за какво говориме, защото темата е много сериозна. Не ще говориме за констелации, не ще говориме за преработка на майката и бащата. Ако от 6 годишен живееш без майка си, какво ще кажеш? Ще кажа, че трябва да простите на вашата майка. Ще кажа, че трябва да си направите констелация. Заповядайте в новия ни маратон, който е преработка на отношенията с майка и баща. Защото е от изключително важно значение да преработиме всичко с майка и баща. По принцип, ние, когато а, се раждаме, ние предварително избираме майка си и баща си, защото ние сме едни души от светлина. Майката, вашето отношение с майката определят, как вие ще общувате с вашите деца. Любовен живот, как ви върви с творчеството. Как въобще имате ли вие партньор, щастливи ли сте в любовта? Всичко това се обославя от вашите отношения с вашата майка. Ако вие не приемате вашата майка, ако ви отхвърляте вашата майка, критикувате я или под някаква форма изпитвате негативни чувства, вие не можете да имате а, правилен любовен живот, не можете да имате хубави отношения с вашите деца, няма да ви върви в творчеството и изобщо, мат. Матера, това е материята, майката, нали? Това казахме. Вие сте били едно с вашата майка. Чрез нея вие сте се появили на този свят. Ако вие не почитате майка си и след това и баща си, вие не можете да ми кажете, че обичате Бога и въобще е Вселената. А това е първото нещо. Сега. А бащата определя финансите. Ако не може да си намерите работа, ако не ви върви в финансовата сфера, ако не ви приемат в обществото, ако седите твърде ниско в социалния ранг, това означава, че ви имате непреработени отношения с вашия баща. Защо точно това разпределение? Катето ме пита: Здравей, Кате! Защото нашето тяло. Да, ще пусна линк за констелация, защото констелацията е най-бързата психотерапия, която е доказана. Ще пусна после линк. Каня ви на сепарация с родителите. Каня ви на новия маратон, който започва 10 юни. Изключително ще бъде полезен, защото а, нашите отношения с нашите родители предопределят Изобщо нашата съдба, изобщо това как ние съществуваме в социума. Много хора ми казват: Аз не мога да си намеря мъж или жена. Да, защото ти имаш непреработени отношения с твоята майка. Ти си още едно малко дете, обидена мама, как те е критикувала, какво ти е казала, че те е сравнявала. Всички са сърдити, малки деца. Но е време вече да пораснеме. Защото вие сте господар на вашата съдба и чрез подходящите знания вие може да преработите конкретните неща и да започнете да живеете живота, за който вие сте роден всъщност. Но ако не признавате майка си и баща си, ако не ги почитате, вие потъпквате основен божествен закон почитай майка си и баща си. Това е божествена заповед, която е записана в Библията, в абсолютно всички религия има. Докато вие отвърляте майка си и баща си, докато ги обвинявате тези хора, докато не ги приемате или докато ги идеализирате, смятате, че те са някакви свръхсъщества, от които вие трябва да искате постоянно разрешение, вие не може да имате нормален живот. Майката отговаря за любовта, за вашето отношение с децата. Ако вие имате непреработени отношения с вашата майка, това ще се отрази на вашето отношение с децата. Ако вие не може да творите, не ви идват идеи, изобщо не може да се подпочваме, това винаги е вашето отношение с майката. Първото тук е да работиме с майката. Казахме, вие сте дошли чрез тази жена, вие сте избрали тази жена. Каквато и да е тя, абсолютно, Добре ще го кажем това, Кристина. Няма да ги направим егоисти децата. Когато се чувстват децата отговорни, не са егоисти. Така, ако вие нямате пари, значи не сте преработили вашия баща. Ако не може да си намерите хубава работа, не сте преработили вашия баща. Ако хората не ви уважават, вие всъщност критикувате подсъзнателно вашия баща. Защо е важно това? Когато ние имаме негативни нагласи към нашите родители, когато ви отхвърляте конкретни техни качества, много често съм се учува, майка ми критична, баща ми алкохолик, майка... това, което отхвър... това, което отхвърляме, всъщност ние не го, го привличаме, защото ние се съпротивляваме. Когато вие се научите да приемете вашите родители такива каквито са, тогава вие може да привлечете партньори, които няма да приличат на майка ви и на баща ви. Това естествено най-добре се отработва на констелация. Но в момента правиме уникален за България проект. Маратон за преработка на отношенията с нашите родители в Viber група. Вече сме там 40-50 човека се събраха за нула време, защото темата е изключително важна. Темата е изключително важна. Колкото повече вие отхвърляте нещо, толкова повече ще намирате негово проявление в хората, които срещат. Колко пъти съм чувала, само партньори, които пият привличам, само бедни привличам, само а, мъже, които ме малтретират или жени, които са контролиращи, привличам. Познайте точно родителите се избират. Точно това говорихме в началото, вижте лайфа. Значи, каквото ви отхвърляте, точно това привличат. За това е най-важно ние да го преработим, ние да приемеме нашите родители осъзнаване, поискване и получаване. Сега, защо точно майката отговаря за любовта, а бащата за, кариер... за кариерата и за парите? Още Юнг е казал, значи, на вашето тяло, това е женската част от вас. Цялата дясна част на вашето тяло, това е мъжката част във вас. Защото майката и бащата всъщност ви правят вас. Вие сте наполовина своята майка, наполовина своя баща. Искате или не искате, това е абсолютен факт. Точно за това са ми много странни школите, които обясняват, бъдете 80% жени или мъже. Всеки от днес, нас е анима и анимус, още Юнг го е казал. 50% от вас имат женска част на психиката и въобще на тялото и 50% мъжка част. Това е условно, разбира се. В лявата част, която е нашата майка, тук се намира нашето сърце, което означава, че абсолютно всичко, което е свързано с сърцето нашите деца, нашата любов, творчеството, мечтите. Това е майката. Ако вие нямате правилно отношение с вашата майка, вие не можете да сбъднете вашите мечти, нямате хубави отношения с вашите деца и не привличате подходящи партньори. Дясната част на тялото, това е мъжката част. Тук много важен е черния дроб, който преработва всичко. Това е детоксикатора. Дясната част отговаря точно за това. Как наши ще ни разберат в социума? Как ние да може да получиме материалното, матера, материалната част? Така че, много ви моля, трябва да преработиме нашите отношения с майка и с баща. За да може да имате вие криле, трябва да приемете и майка си и баща си. И лявата си част, и дясната. За да може вие да почнете да летите, трябва да имате криле. Но повечето хора, първо не могат да го осъзнаят, второ не могат да го допуснат и трето не могат да го получат. Живота започва от нашата майка. Пак казвам, в началото ние сме едно с нашата майка. Ние сме две тела в едно, две души в едно тяло. Ние се храним от една кръвоносна система, ние се храним от една лимфическа система и мислите на майката стават наши мисли. Впоследствие ние се чудиме кой е нашия вътрешен критик, защо така мислиме, защо цял живот ние се опитваме да достигнем някакъв идеал, който ние не сме, но ние трябва правилно да се сепарираме с нашите родители. Казах ви сепарацията как протича, който сега се включва, моля ви, ще лайфа от началото. Много е важен този лайф. Много е важен за да се осъзнаеме. И когато вие отричате вашата майка, вие всъщност отричате това, от което сте се появили. Вие отричате Бога. А когато отричате нещо, вие не може да го привлечете. Майката е любовта, това е сърцето. Ако вие го отричате, не може да изживеете споделена дълготрайна любов. Може да отидете на един милион тренинги, може да изчитете всички книги на света, може да правите каквото искате, но вие няма да бъдете щастливи в любовта. Ако вие отричате, ако вие не приемате и още по-зле мразите вашата майка. Разбирате ли ме? Също така, вашия баща. Ако искате да сте добре в социума, да ви приемат и да имате материални блага, много е важно. Вие да оправите вашето отношение с баща си. Казахме дясната част на вашето тяло. Така че много ви моля, опитайте се да ме разберете. Поснете ми плюсче, поснете ми сърце. Знам, че е много трудна тема. Аз ви говоря и за езотерика, говоря ви за констелации. Аз съм много добър констелатор. При мен е с една сесия хората много. Го управят от своите отношения с майка и баща. Ако не приемаме мама и татко, в последствие, ако ги отричаме, отричаме техни качества, ние ще ги срещаме тези качества в нашите партньори. Ако вие ги приемете, кажете да, те са едни обикновени хора, направили са това, което са могли, аз го приемам, разбирам и го уважавам, тогава вие имате много голям шанс да привлечете във вашия живот човек, който е напълно противоположен. Човек вече, който напълно ще отговаря на вашите желания, мечти и така нататък. Казахме отново. Ако искате да полетите на вас, ви трябват крила. Лявата част е едното крило, дясната част е другото крило. За съжаление, много майки настройват децата си против бащите им. И тогава се появяват точно тези зависимости. Много хора ме питат, ама зависимост към алкохола, зависимост към това, зависимост онова. Обикновено зависимостите са липса на любов, неприемане и любов. Искам да го разберете. Добре, имаш само баща, роден съм от майка, отгледан от баба. Няма значение, вайло. Пак трябва да я приемеш твоята майка, да й благодариш, защото чрез нея ти се появил на този свят. Може би това и е било задачата, просто кармически ти да се появиш. Ето, ти си станал силен, ти си се осмислил, имаш нови. Във всяко зло, така наречено зло, ние трябва да търсим добро. Разбирате ли? Темата е уникална и е изключително важна. Здравей, Мариелка! Целувам те, обичам те, чакам те скоро, да практикуваме заедно. Темата е изключително важна. Просто който не е бил на Констелации, който не разбира това базово знание, той не може да изгради живота си. Защото тук липсват основни неща. Бисере, какви са тия пияни животни, тук където пускаш, не мога да те разбера, ревеш ли, смееш ли се какво правиш. А, но ви моля хора малко по-сериозно, защото темата е изключителна. Значи, който не разбира, свободен е да напусне. Темата наистина е базова. Правя я заради моята Viber група, защото ме помолиха хората. Правиме в момента нов маратон от 10 юни. Преработка на майка и на баща. Това е от основно значение, вие да се чувствате добре, да привлечете любовта на вашия живот, да може да имате хубави отношения с вашите деца, да можете да изкарвате пари. Ако отричате баща си, не може да имате пари. Стела Неделчева, добре, ако детето е осиновено. Да, нищо, правиме констелация с майката. Пак, с двете семейства правиме констелация. Детето се е появило на този свят точно чрез конкретна майка. И ние нищо освен благодарност не трябва да изпитваме. Много хора ми казват, да, ма, ти, а, аз мраза майка ми. Не правилно отношение. На мен ми е безразлична майка ми и баща ми и мен не ме интересуват грешно отношение. Аз искам да съм далече от майка ми и баща ми. Грешно отношение. Всичко, което е извън приемането и любовта, е грешно отношение. Вие сами сте избрали вашата майка, сами сте разбра... избрали вашия баща, приемане и любов. Може да, може да са ви били, може да са ви унижавали, може да са ви критикували. Вашата душа е избрала чрез тези хора да преживее конкретни кармични уроци. Духовната психология, за разлика от обикновената психология, лекува травмите точно заради това разбиране. Защото вие сте господар на вашия живот, вие сте си избрали майката и бащата, вие сте проявили някакви качества, които вие сте развили чрез тази майка и баща. Въпросът е, че ние трябва да ги приемаме. Прошка и благодарност. Никой е много важно да не живеете с вашата майка и баща. Това па е другата крайност. Да им помагаме безкрайно, точно защото правиме голямата грешка, ние да станем родители на нашите родители. Ако вие прекалявате и се грижите свръх опека на вашите родители, тук пак нарушавате основен кърмичен закон. Почитай майка си и баща си. Ако вие сте баща или майка на вашите родители, вие не ги почитате. Вие всъщност ги подценявате. Така, понякога децата се появяват в семейството, за да се изкупи кармата на един от родителите. Да, абсолютно. В момента съм и е в такава ситуация също. Така, но като живееме с това, когато баща ти е вълки, динак и то лоша майка ти е заминала в чужбина на 13 и си останала чисто сама, аз съм окей. Okay. Елизабета, направете си констелация. Най-малкото е лате в маратона. За смешната цена от, 90, от 69 лева ще направим толкова много практики. Който няма възможност да си вземе маратона, купете си царицт. Третата глава е изцяло посветена на това как ние да преработиме майка си и баща си. Това, че някой ви е изоставил, това не означава, че то човек не е достоен за уважение. Вие били ли сте в неговите обувки? Знаете ли как то човек се е чувствал и защо така е решил? Повечето от нас отказват да пораснат. Седат в това състояние на обидено малко дете и казват няма, пък ще ти се сърда, а ще те накажа, ти ще видиш, аз еди какво си. Това не е зрела позиция. Ако вие още се сърдите на майката си и баща си, ако вие ги обвинявате, че не сте отишли в еди, какво си училище и не знам си как се не са съдържали към вас, това е незрела позиция. Вие трябва да пораснете. Както и ако в момента вие се прекалено много се грижите за майка си и баща си. Не, а, темата е много сериозна. Искам да помислите върху това. Много хора ми казват, благодарение на Тебе, аз простих на майката и баща ти. Разберете, че тези хора са отгледани от други хора, вашата баба и вашия дядо, които са живяли в много тежки условия. Майка ви и баща ви са живели по време на Дивия Соц. Вашата баба и дядо са живяли, когато не е имало това, което ние имаме. И тия хора работят по някакви програми от, миналата, от миналия век. Ама вие вече сте осъзнати същества. Така че сменете мисленето. Прошка, приемане и благодарност на майка и на баща. И ще видите колко бързо ще ви се трансформира животът. Знаете ли колко хора ме питат: Ама аз ходих на не знам си какъв си тренинг, дал съм еди колко си пари, прочел съм не знам си какво книги. Да, но ти ако не си отработиш детската травма, обида на майката и бащата, ако не си отработиш неприемането на тяхните негативни според тебе качества, ти нищо не правиш. Това е основата. Чакрите, моята базова програма, заедно с сепарирането от родителите този маратон, който правим в момента, това е базата. Защото вие сте дошли тук чрез майката и бащата. Точно това говориме. Майката е лявата част на вашето тяло, вашето сърце. Ако вие не можете да обичате, имате проблеми в любовта, значи вие нещо не приемате във вашата майка, съдите я или я а, примерно а, хиперболизирате. Много хора възвеличават майка си и баща си и не разбират, че тези хора са обикновени хора като тях и те не трябва да им преписват някакви качества, които тия хора нямат. Тези хора не са по-зле от вас, не са по-добре от вас. Те са просто необикновени хора, които са реагирали според тяхните виждания за живота, тяхното ограничено човешко съзнание и абсолютно никой е нямал за цел вие да страдате, да ви направят жертва години наред, да, да изкупувате някакви грехове. Не, просто замете и поръснете. Разберете, майката и бащата трябва да се уважават. Това е основно. Напишете ми плюс, че пуснете ми сърце, ако разбирате колко е сериозна темата. Така, вълк единак. Понякога децата се появяват добре, това го разбрахме имам въпрос. Баща, който не се интересува от детето. Аз съм самотна майка Наталия Краси. Какви са вашите отношения с вашата майка? В такива отношения обикновено хората имат проблем с тяхната майка. Точно за това говориме. Преработете отношенията с вашата майка. Работете върху себе си. Когато искате да влияете на човека до вас, първото нещо е вие да почнете да се саморазвивате. Живота е огледало. Ако вие не приемате вашата майка, вашия баща, ако ги осъждате, познайте какви хора вие привличате във вашия живот. Хора с абсолютно същите качества. На всяка една консултация пълно с хора. Тя е контролираща като майка ми, то е пияница като баща ми. Защо така се получава? Защото вие не приемате недостатъците, така наречените недостатъци на вашите родители. Имам един безплатен вебинар, как да имаме щастлива връзка, който иска, нека си го вземе напълно безплатно. Аз ви давам толкова безплатни ресурси, от които другите правят платени неща, в който има следната техника. Пренапишете негативните качества на вашия партньор, на вашата майка, на вашия баща, като положителни. Примерно, ако, е пия, ако пие, това значи, че е артистичен е съществителна душа. Ако е контролираш, това значи, че има високи граници и държи на себе си. Просто негативните неща ги напишете като положителни и се опитайте да ги развиете във вас. Защото самата система търси баланс. Когато вие развиете конкретно качество, вашия партньор това качество намалява. Системата винаги е в перфектен баланс и винаги всички ние като партньори търсиме едни и същи неща. Всички ние търсиме любов, всички ние търсиме разбиране. Това не е вярно, че жените са от Марс, мъжете са от Венера. Ние сме едни обикновени същества, но всеки на който му липсва любов се опитва да го компенсира от някъде. И почва алкохол, почва храна, почва зависимост, почва агресия, защото всичко е борба за енергия. Много е важна темата, надявам се да го разбирате това нещо. Много често майката толкова мрази бащата, че настройва самото дете срещу него. А детето изпитва лоялност. Той иска да бъде и с майката, и с бащата, и се разкъсва. И точно тук детето започва да не се чувства добре. 75% ви казах от хората смятат, че не са били щастливи в детството си, обвиняват собствените си родители. Ако имате вие зависимости и разбирате, че вие сте били лоялни прекалено или на майката, или на бащата, мога да ви дам една бърза схема, примерно за майка и за баща, която може да направите. Лявата част на нашето тяло, това е майката. Дясната част на нашето тяло, това е бащата. Ако отхвърляте една част, или майката не приемате, или бащата не приемате, вие не може да сте пълноценна личност. Вашата вътрешна жена, това е отражение на вашата майка. Това го имам в царицата, съм написала третата глава, изцяло посветена на това, защото това е много важна тема. Дясната част, това е вашия вътрешен мъж. Вашия вътрешен мъж прилича на вашия баща. Ако ви отхвърляте баща си, не приемате баща си, познайте какви мъже ще привличате във вашия живот, които няма да ги приемате и които ще отхвърляте. Ако вие не приемате майка си, обвинявате я, познайте на кой ще започнете да приличате. Айде сега да помислиме всички заедно. Темата е много сериозна, занимавам се с констелации. Виждам как от една констелация хората се променят драстично. Даже мисля скоро да дигнат цената, защото просто толкова енергия да ми такива промени има само от една констелация. Констелацията е най-бързата психотерапия за особено семейните констелации, за преработка майка-баща, за преработка на партньори, на нещо, което не приемате. Не съм имплантант, проблеми с майка и баща, но парите не са достатъчни. Маргарита, защото парите не са достатъчни, има нещо с бащата. Берк Хелингер, който е основател на самата школа за констелациите, казва, че ние трябва 100 часа да работиме с майка и баща, за да бъде всичко наред. А повечето хора нямат и половин час седнали да кажат прощавам на майка ми и баща ми, защото те са ни обикновени хора. Разбирате ли? Всички ви моля, заповядайте на това обучение, което ще го проведеме по Viber. Изключително е важно. Вече сме 46 човека, се събраха за нула време. От 10 юни почваме. Цената е смешна 69 лева. Обучението ти с сепариране уникално. Знам, всичките неща, които давам са абсолютно нови за България, абсолютно ценни за България, защото аз съм се обучавала в абсолютно различни школи и съм взела най-доброто от всичките. Много ти благодаря, Мариелка. Много хора се промениха след това обучение за сепарирането, защото когато вие... Почнете да гледате на майка си и на баща си като едни обикновени хора. Нито да ги подценявате, нито да ги извисявате, не, не, не търсите цял живот. Ама може ли това? Ама дали ще може това? Дали ми е разрешено това? Тогава вие разбирате, че сте пълноценна личност. Много е важно това обучение, който не го е минал. Моля ви, закупете си го, защото повечето хора цял живот чакат и молят някой да им даде разрешение. Ако вие смятате, че не сте достоен, ако вие смятате, че някой трябва да ви дава разрешение за нещо, Значи не сте преработили майка си и баща си. Ако ви липсват пари, не сте преработили бащата. Ако не изживявате любов, не се разбирате с децата си или не може да творите, нямате творчески идеи, това е проблем с майката, каня ви на нашето обучение. Това в България е масово явление. Да, съгласна съм. Има социум. Ние сме част от някакъв социум. Ние, нас ни отглеждат по конкретни правила. Имаме ограничаващи вярвания. Майка ти, баща ти, ако цял живот си ти казвали, парите не растат по дърветата, са, богатите хора са лоши хора, твоето подсъзнание те пази. Твоето подсъзнание те пази. Ти, ако ги имаш тия не, а, ограничаващи вярвания, ти няма да им бъдеш богат. Ако ти смяташ, че любовта е болка, защото си видяла майка ти и баща ти, че се карат, че не се чувстват добре, естествено е, че ти го вярваш в това нещо. И познайте какво ще привличате във вашия живот. Точно хора, които да ви причиняват болка. Ако сте виждали, че живота е мъка и страдание, ако майка ви и баща ви така са се държали и вие не сте се сепарирали от тях, вие ще превъплащавате към момента точно същото нещо, което вие сте видяли във вашето родителско семейство. Благодаря ти, благодаря ти. Как се прощава? Светла Галова. Първо, най-вече ви съветвам да си запишете лична констелация. Който не може, започваме маратон за майката и бащата. Това е базово обучение. Просто след това обучение вашия живот няма да бъде същия, защото вие ще простите на майка си и баща си. Който не може да се включи в това обучение, купете си царицата. Третата глава съм я посветила. Вътре има някъде 15-20 техники, как ние да преработиме майка и баща. Това е абсолютно най-важното в този живот. Магдалена, баща ми почина, но аз намерих сили да му простя. Браво, маги, точно така. Трябва да простиме на нашите родители. Те са едни обикновени хора, които са направили това, което са могли. Мислите ли, че вашите родители са били щастливи? Един щастлив човек държи ли се по този начин, по който вашите родители са се държали с вас? Разберете, че вашите родители са отгледани от вашата баба и от вашия дядо. Вашите родители са отглеждани по някакви а, схеми и някакви мисли, които са били още от миналия век. Дали не е време ние да започнем да мислиме правилно и да апгрейднеме това, което има в нашия мозък, както ние сме били възпитани. Представете си вашия ум като компютър. И този компютър се опитва да работи с програми от 50-те години на миналия век, 70-те, -80 80-те години. Не, не, не може да бъде правилно. Трябва да бъде всичко това преработено. До сега ви ги излагах нещата. Поснете ми плюсче, поснете ми сърце, ако разбирате колко е важно абсолютно цялото отношение с майката и бащата да бъде преработена. Стояна, аз съм в прекрасни отношения с тях, не тая лоши чувства, разбирам ги двамата, просто споделих най-вероятно, защото той си седи в мен, благодаря ви. Ако нещо седи във вас, трябва да бъде канализирано. Купете си царица, там има как да напишеме писмо, как да направиме сепарация, как да се разделиме енергийно и да си вземеме енергията от някакви случки, които са се случили колко много хора са писали. Баща ми не ме пускаше да се събирам с определени деца. Гери, вече си голям човек. Аз имам чудесни новини за теб. Ти вече си възрастен човек и можеш да прецениш с кои деца се събираш, с кои не, какво образование да имаш и с какви хора да се срещаш. Но повечето хора дълго време продължава в техния вътрешен критик. Мама и татко да се съветват подсъзнателно. Познавам хора на 50-60 години, които при всяка покупка се питат, ама мама, това дали ще го одобри, ама тати дали ще е доволен. Разбирате ли? Много е важно да обичате себе си, да уважавате себе си и да работите върху вашето отношение с себе си, с майка и баща и изобщо с света. Каквито и да са, трябва да ги уважаваме точно така. Ако децата ви не ви уважават, имате проблем с вашата майка. Трябва да преработите отношенията с вашата майка. А при починал баща и майка, които искат да се държите сякаш вие сте съпруга, който липсва, дарина. Говориме за сепарация. Запишете се на това обучение. Вие не сте длъжни на вашите родители, и вашите родители не са ви длъжни. Вие не трябва да благодарите за, на вашите родители, че вие сте се появили. Това е тяхна задача, кармическа задача. Вие сте длъжни на вашите деца до 18 години. Не трябва да приемате Роли, които вашата майка и вашия баща се опитват да ви вменяват. Много майки и бащи се опитват да манипулират техните деца не трябва да бъде допускано. Вие вече сте възрастен човек. Поемете живота в своите ръце, не се дръжте като жертва. Никой никога не може да ви накара. Вие да се чувствате по някакъв начин, освен ако вие не му го разрешите. Така че кажете: Мамо стоп! Татко стоп! Вашите номера са минавали преди, аз съм зрял човек и аз решавам как ще се държа. Поснете ми плюсче, ако разбирате. Поснете ми сърце, ако разбирате. Не трябва да се оставяте вашите родители да ви манипулират. Така, да поемете ролята на баща си в семейството, а сте жена и се грижите сама за детето си. По принцип, всяка една жена трябва да бъде финансово независима. Всеки един човек трябва да бъде финансово независим. Ако вие не сте финансово независим, вас не могат да ви уважават околните. Просто такава е системата. Следващото нещо е вие да изградите лично самочувствие, вие да знаете, че сте господар на вашия живот и никой никога не може да ви накара вие да мислите, да правите, да се чувствате по начин, по който вие не сте съгласни. Така че, моля ви, аз да съм бащата, аз да съм майката, вие определяте какво да сте. Не може, разберете, просто поемете отговорност. Вашите родители са ни обикновени хора като вас. Просто, вие трябва да си върнете силата, да се почувствате господар на живота си и да простите на тези хора. Имам разни видеа за прошката, имам радикална прошка. Много от вас ме питат за техниката за 70 благодарности. Първо, пишеме 70 неща, за които аз прощам на моята майка. След това продължаваме с 70 благодарности към моята майка. Втори ден, пишеме 70 прошки към нашия баща. След това 70 благодарности към нашия баща. Може да продължите да го развивате и към предишни и ваши приятели, и там партньори, любовници, към каквото искате. Най-силно е констелацията, но започнете и това да го правите. Защо го пишеме 70 пъти? Защото в Библията има такъв цитат. Господи, колко пъти да им простя? Прости им 70 пъти по 70 пъти. Минимума е 70. Започнете да прописвате за какво прощавате, на кой прощавате и благодарност. И благодарността е най-вищата вибрация. Да, кате. Да, тази техника е много интересна. Много неща ще ви дам в този маратон. Просто вие не можете да разберете колко е важно това. Вие ако знаете, че за цената от 69 лева, толкова ще трансформирате вашия живот. Направо веднага трябва да се запишете. Много е важно това обучение. Жизнено важно е който не може да се запише, поне земете си царицата, защото там също има много техники. Маргарита, да. Живеехме във време на подчинение и строгост от родителите. Ами, маги, познай защо сме живяли в такова време. Твоята майка, твоя баща, познай от какви семейства са били отгледани. Дали тях не са ги пребивали, дали тях не са ги унижавали, дали тях не са ги критикували. Човек не може да ви даде нещо, което той няма. Ако цялото му детство е било унижение, побоища, глад, какво искате да ви даде? Безусловна любов, разбиране, будизъм и земята на небето няма как да стане. Просто разберете ги тези хора. Всеки прави най-доброто, на което е могъл. Те са едни Хора. Не ги търсете. Те не са по-умни от вас, те не са по-можещи от вас, те не са и по-зле от вас. Те са просто едни обикновени хора, които вие сте избрали като душа, които вие искате те да ви научат на конкретни кармични уроци. Така че благодарност, приемане и прошка. Много хора развиват ракови заболявания, какви ли не психосоматични неща, защото отхвърлят майка си и баща си и ги обвиняват цял живот. Аз, ако не беше майка ми, щях да уча, щях да. Ама имам чудесна новина за вас. Вече сте възрастен човек. Вече може да правите каквото си искате, но просто моля ви, моля ви, приемете майка си и баща си и простете им на тези хора. Да, не са гениални, да, не са светци, ама и вие не сте. Всички сме просто обикновени хора. Така че е много важно да се запишете на маратона, да купите книгата царицата и да проработите това. Разбиране към вашите родители, сепариране с вашите родители, приемане на вашите родители и благодарност. Така, когато имаш прекрасни родители, имаме отношения, прекрасни с тях, защо в момента има мъж, който е конфликтен. Имаш мъж, който е конфликтен, защото не си преработила нещо. В какво точно обвиняваш мъжа си? Казахме, напиши му негативните качества, напиши ги като положителни и се опитай да ги развиеш в себе си. Мъжа ми е в лоши отношения с семейството си. Щом си го привлякла, значи имаш още неща, върху които ти да работиш. Съветвам те да си запишеш констелации, да се запишеш на маратона за родителите и сепарация с родителите. Очевидно е, че си ученичка, не на шумелите школи, да, абсолютно. Аз на шумелите школи, аз това ви обясних. Не може да искате да сте 80% жени, 80% мъже. Ние сме на 50%. Анима и анимус. Това не съм го измислила аз. Това е измислено в псих... психологията отдавна. Половината от вас е женска част, половината е мъжка. Ако искате вие да сте балансирана личност, вие трябва да имате и двете начала във вас. Всеки от нас има и двете неща във вас. Първото нещо, за какво отговаря женската част? Женската част това е състрадание, съпричастност, мечтателност, творчество, съчувствие, слабост, ако искате. Мъжката част това е да слагаме цели, да постигаме целите, аналитичност, стъпили на земята, отдалеченост, конкуренция. Разбирате ли, че едното без другото не може? Не може вие да сте само мечтателна, не знаем си какво в някакви такива енергии. Вие не може да стигнете мечтите си, защото вие нямате план за действие. Не може и само да сте бруталната реалност без никакви мечти, защото тогава ви липсва магията на живота, тогава нямате чувства. Така че баланс между двете анима и анимус. Това Юнг го е написал. Това не е нещо ново. Това е в психологията от години измислено. Всичко останало 80% женственост и мъжественост. Всички трябва да сме балансирани. Ако искате баланс, ако искате успех, вие трябва да сте уравновесена личност, да имате и от двете части да в себе си. Моя баща ме биеше, като бяхме, но му дадох силата, нещо не мога да го прочета. Да, Баща ви може да ви е бил. Баща ви може да е пиел. Майка ви може да е била критична. Майка ви може да ви е сравнявала. Майка ви може да е била власна. Или може би е била жертва. Или може би баща ви е бил. И е, какво от това? Те са едни обикновени хора, с нищо не са повече от вас, с нищо не са по-малко от вас. Въпросът е, че повечето хора цял живот страдат. Как може, майка ми, баща ми, може, всичко може. Приемете го и продължете напред като възрастен човек. В края на краищата време е дошло вие да пораснете, стига това да се чувствате като жертва. Значи 90% от моите видеа са насочени към това как вие да бъдете господар на собствения си живот. Да кажете, да, майка ми е била такава, имала е слабости, обикновено човешко същество. Да, баща ми е бил такъв и той е имал слабости. Да, обикновено човешко същество. Защо вие нямате ли слабости? Вие идеален ли сте? Вие светец ли сте? Едва ли? Така че приемете ги тия хора. Нито ги извисявайте, нито ги потискайте. Тук виждам, че някакви не са съгласни, който не е съгласен до виждане. Той канал не е посветен, тук кой ще ми се лензи. Идеята е, че вие трябва да приемате вашите родители. Каквито и да са били. Всичко е, вие сте една душа от светлина и любов. Вие трябва да приемате, да обичате и да благодарите. Всичко останало не съответства на вашата същност. Разберете го това и ще живеете един много хубав живот. В момента в който ви оправите вашето отношение с майка си, оправяте целият си любовен живот, всички отношения с вашите деца, творчеството изобщо, матера, това е материя. Материя! Цялата Вселена. Сърцето е майката, вие сте лежали под сърцето и вие сте били една кръвоносна система с нея, вие сте били една лимфическа система с нея, който не е изгледал лайф от началото. Върнете се! Тази жена каквато и да е, вие сте избрали за ваша майка. Поемете си отговорността, приемете я и продължете нататък. Баща ви по същия начин. Той пък отговаря, добър вечер на всички, аз съм тук в потока и се пеня. Да... Как да простиме на нещо над нас. Яна, който има проблем с прощаването, запишете си констелация. Запишете си с мен една констелация и ще видите как ще простите на всички всичко. Не е нормално вие 20-30 години да живеете с някакви обиди към някакъв човек, дето в някакъв момент, в който не се е чувствал добре, нещо ви би е казал. Не е нормално това. Хората са едни обикновени хора, вие сте един обикновен човек, вие сте душата, която е избрала как точно искате да се появите чрез тези родители и какви кармични уроци да изживеете. Така че запишете си с благодарност тези хора, на какво са ви научили, благодарете им и ми продължете напред. Това да не искате да простите на някой, всъщност пак ви връща в ролята на дете в което се сърди, и цупи се, ама аз, ама ти ще видиш, толкова ми е зле, толкова се чувствам зле. Никой не страда от това, че вие не прощавате, само вие страдат. Така че ако искате да живеете добре, преработете ги тези неща. Така, осъзнавам се, здравейте, чудесно си, осъзнавам всичко, но спрямо грешките при възпитанието ми, но е трудно да ги поправя. Не, а то наска, нищо не си пропуснало. Децата винаги имат травми. Вие това не можете да разберете. Децата сами се са избрали да се родат чрез вас и техния баща, за да придобият конкретни травми. Защото чрез травмите, ние се, ние като ги преработваме, ние израстваме. Най-успелите хора на тази планета са хората с много травми. Това искам да го осъзнаете. Защото хората, които са били в детството си хипер а, така опекирани, прекалено много им се обръщало внимание, а всичко им се е задоволявало. Всъщност в един момент, като влязат в реалния свят и нищо не могат да постигнат. А хората, които са били с травми, казват: Не, аз въпреки това аз ще направя. Въпреки еди какво си аз ще успея. Така че. Много съм объркана, защото баща ми ме обичаше, но се лошо с майка ми. Славка, типичен пример на това, как обичате баща си, обаче сте лоялна и на майка си. Със сигурност имате някаква зависимост. Объркана съм. Запишете си констелация при мен, купете си сепарация с родителите. В книгата, царицата, третата глава е посветена. На това, над 20 практики има, и освен това. Ви препоръчвам моя маратон, който започва от 10 юни по Viber. Там ще ви дам уникални техники, вие да преработите майка си и баща си. Не е ли важно приемането на родителите? Да, много е важно приемането. Как да проста, като ме биеш и се напиеш? Прощаваме всичко. Как да проста? Чрез техники. Значи, вие трябва да простите. То човек, за да ви бие и да се напие, според вас щастлив ли е бил? Просто го разберете, той е една объркана душа, която не е била щастлива към конкретния момент. А вие сте избрали за да научите конкретни кармични уроци. Точно това говориме, че Духовната психология, за разлика от класическата психология, лекува всички травми, чрез разбирането, че вие сте господар на живота си, че вие сте избрали вашите родители. Прописваме благодарности на това, което сме научили. Вие най-вероятно сте много силен характер. Вие най-вероятно поставяте резки граници точно въз на това, което сте научили. И вие към момента, най-вероятно в момента Мари няма мъж който вас да ви бие, който да ви насилва това е защото сте го изживяли в детството и сте решили към момента да не го изживявате. Това е осъзнатост, това е осъзнат избор. Така че, ако не може да го простите, констелация, сепарация с родителите и се запишете на този маратон, на който започвам. Много е хубав. Така. Аз съм благодарна и простила. Много добре разбирам, но починаха и двамата. А, да, душата сама избира, кога да напусне планетата. Това ми беше на мен най-трудният кърмичен урок. Човека, който аз най-много съм обичал цял живот, беше моя татко, моя баща. И в момента, в който този човек реши да напусне планетата, аз бях в шок. Аз бях: ама как ще ме напусне? Ама защо така? Как може? Исках да го спра, да го задържа? Точно това ме накара в последствие да се обърна към констелациите, да завърша тук над 50 курса, да имам един милион дипломи и да почна да се развивам, за да разбера защо този човек ме изостави. Аз не му разрешавах той да напусне планетата. Аз се чувствах обидена, разочарована, толкова много страдах. Никога през живота си не съм страдала толкова. Докато не разбрах, аз искам да ви кажа, че две години му усещах присъствието, наистина. Но това ние да не разрешаваме на човек да напусне планетата, ние да се опитваме да го задържим, това е егоизъм, защото ние страдаме за този човек, за моментите с този човек. Но нашата душа има свободен избор. Вие трябва да го пуснете, човек. Пуснете ги, простете им. В следващото прераждане ви отново ще бъдете заедно. Аз съм убедена. Но вие сте безусловна любов. Хората около вас са безусловна любов. Реагирайте като светлината, от която сте създадени. Прощавайте на всички всичко. Осъзнавайте го. И продължавайте напред. Казахме, половината от вашето тяло, лявата половина, това е вашата майка. Дясната половина, това е вашия баща. Ако вие искате да полетите на вас, ви трябва две крила, не едно. Не едно. На вас ви трябват две крила. Вие трябва да преработите отношенията и с мама, и с татко. Сърцето е в лявата половина. Това е майката. Черния дроп е в дясната половина. Това е вашия баща. Когато вие преработите отношенията с тези хора и освен искрена любов, благодарност и приемане, вие не изпитвате негативни чувства. Вашия живот ще се промени. Това е много важна информация, скъпи приятели. Вие може да изгледате хиляда видеа, да прочетете един милион книги. Това не го ли разберете, не го приемате и не го осмислите, нищо не сте направили. Така, не трябва да съдим родителите си. Браво, Дани, прекрасна мисъл, да се чувстваме зависими за и към тях. Създаването на зависимости са от живелици, но нашите зависимости идват точно от нашите отношения с нашите родители. Който не е изгледал лайфа, моля ви, поснете го от началото. Който има проблем с приятели, които имат со отношения, пратете им този лайф. Всичко идва от отношенията с нашите родители. В началото ние сме една система. Храниме се от нейната кръвоносна система. Нейните чувства хормонално се отразяват на плода, лимфическата система е абсолютно същата. Така че вие сте едно с вашата майка. В момента на сепарация, когато майка ви ви роди, но тя не ви гушка, не ви прегръща. Вие смятате, че света не е безопасно място и цял живот търсите някой, на който да се доказвате, на някой с който да се чувствате в безопасност, защото вие вие не разбирате, че вие самите сте любов. Вие не разбирате, че самите вие сте светлина и нямате нужда от друг, за да ви кара да се чувствате влюбени в себе си и добре. Хората до нас не са наши психотерапевти, не са ни майки, не са ни бащи и това много видя съм посветила. А нашите партньори ние трябва да даваме безусловна любов и да се развиваме в двойка. Но основата е да преработиме нашите отношения с майка и баща. Ако съм болна и не мога повече да работя и да изкарвам пари, отношенията с баща си. Купете си моята книга. Някаква болест. Това е четвъртия сигнал. Казвала съм ви, че Вселената комуникира с. Четвъртия вече. Е. Това са такива лоши болести. Значи вашата чаша. Аз всеки ден благодаря, че ги имам, въпреки техния развод това много ми помогна. Да, благодарността. Знам, че моята школа помага на много хора. При мен е, за разлика от всички останали школи, любов, благодарност, разбиране и приемане. Тук нямаме манипулация, тук нямаме осъждане, тук нямаме аз ще търся това, онова. Приемане и разбиране, защото всички сме едни обикновени хора. Когато престанете да слагате майка си, баща си, партньор си над себе си, когато престанете да ги слагате под себе си, да ги подценявате, че вие сте върха пак те са зле. Или те са върха, а вие сте зле. Когато сложите себе си на точното място, започнете да обичате себе си и приемате света и най-важно, държите се правилно към себе си. Цялата околност се пренарежда. И, и вие имате всичко. И пари имате, и любов имате, и отношения имате, и живеете фантастично. Дъщеря ми не мисли, че всички хора трябва да създадат. Браво на дъщеря ви, Мар... Маргарита, защо смятате, че вашето дете трябва да прави семейство? Вашето дете си има отделен път, просто я оставете. Както вие не искате майка ви и баща ви да ви се бъркат в отношенията и да ви дават тон в живота, точно така и вие не дейте. Нашите деца ние ги отглеждаме не за себе си. Защо смятате? Аз съм много бог. Може да обикаля целия свят, може да прави благотворителност. Земята е пренаселена. Защо смятате, че всеки трябва да роди по 10 деца и да се... Мисията на всеки е различна. Който има проблем с мисията, аз имам такъв вебинар, който е феноменален. Вашата мисия е да започнете да разбирате, да оценявате и да се развивате. Записвам се, записвайте се. Значи, ма, да. <съща> този маратон е прекрасен и вие трябва да започнете да осъзнавате и да живеете чрез сърцето, но и чрез мозъка. Да приемаме и да разбираме. Вярно е. Така, Стояна, много ви благодаря. Вие сте толкова добри хора. Много ви обичам всичките. Всичко, което правя, вие виждате колко съм искрена, колко любов го правя за вас, колко често аз ви давам от моите знания напълно безплатно. Няма друг, който да ви дава толкова много, което е изтрадано от него знание безплатно. И наистина, всяко видео е много ценно, защото аз ви обичам. И смятам, че колкото повече осъзнати хора има, толкова повече ще живееме добре. Толкова повече. Когато ваше живот е рай, живота на хората около вас се променя, защото вие ставате пример. Мария, констелациите престояна са върха, който има нужда въобще да не чака. Да, Мария, че много ти благодаря, че ми се довери. Наистина е така. Констелацията е най-бързата форма на психотерапия. Подарете си я. Ева. Вие не струвате 69 лева, колкото е маратона. Вашия живот е без цен. Живеете добре. И книгата, царицата Третата глава изцяло констелационни практики. Тук една а, моя приятелка ми каза, как можеш ти да дадеш толкова много практики в една книга от 155 страници? Аз ги давам с любов към вас, защото смятам, че всеки един от вас може самостоятелно да преработи. Не всички имат нужда от психолози и психиатри. Вие сами имате във вас силата и ресурса, трябват да ви знания и трябва да ги канализирате. А, Наташа Николова Доставяме за чужбина Специално за нашите приятели от чужбина Пуснахме доставки до чужбина Просто ви вижте на сайта Но просто а, Трябва да знаете, че около 2-3 седмици По-бавно пътува, защото е през почтите Не ви слагам скъпа доставка Много ефтина доставката за чужбина През сайта може да поръчате всичко Може да споделите лайфа За мен е празник Дани, никога не съм възпитавала децата ми да чувстват задължени към нас като учители. Точно така, вие не сте длъжни на вашите родители. И вашите деца не са ви длъжни. Ние сме източници, ние сме потока. Чрез нас твори живота и ние трябва да сме благодарни, че имаме тази възможност да дадеме на децата си крила и корени. Но децата ни не трябва да бъдат манипулирани и ние не ги отглеждаме само за себе си. Вие отглеждате вашите деца за света. Учете ги да могат да се справят сами с света. Не бъдете хиперактивна майка или баща. Така. Да, споделете с всички ваши приятели, които имат нужда. Аз знам, 90% от хората имат непреработени отношения с майка и баща. Казвам ви, майката отговаря за любовта, отношенията с вашите деца, за творчеството. Материя, матера. А бащата, дясната част на вашето тяло, отговаря за парите, за социума. Как да ви приемат, какъв бизнес вие ще изградите, доколко ще са успешни в този живот? Може ли да се излекува неполярно разстройство? Да не биде биполярно, да искате да кажете. Биполярно това е горе-долу. Ако искате, пишете ми и ще го оточниме това. Животът и поведението ни са наш избор. Обвиняването на родителите оправдание. Точно така. Това говоря, не бъдете жертва. Не дейте да оправдавате непрекъснато всичките си неуспехи с майка си, баща си, бившия си, бъдещия си, правителството, света изобщо, вселената не е справедлива. Не. Вие имате точно това, което заслужавате. По си разрешавате и заслужавате и сте с тези партньори, които вие към момента заслужавате и привличате. Анито, ми, според мен може. Така, колко си прана ото обичам, и аз ви обичам. Заповядайте, обърнете се към помощ от а, Преживявала. Баща ми много го обичах, пиеше. Неразведени родители съм сега. Слушам, бягам от мъжете. Да. Как ние реагираме, когато имаме стрес? Три са начините. Първото нещо. Първото нещо е бягам. Второто нещо е замръзвам. И третото нещо е. Сепарация с родителите, купете си и царицата. Ани Бодакова, благодаря ти. Майка ми е станала майка на 16. Да, ето. Добре, ето, майка ви е станала майка на 16 години. Какво искате от едно дете? Тя не е била готова. Вие в момента не сте на 16 и още не сте. Много от нас не са готови и на 30 да бъдат майки. А когато майка ви е станала майка на 16 или на 20 години, вие какво очаквате от едно дете? Да ви възпитава, да има правилно отношение към вас. За съжаление, няма училище за родители. Аз съм се питала, няма инструкции как да бъдеш добър родител. Дори и да си перфектен родител, твоето дете пак може да обвини. Ти беше прекалено добър, ти прекалено много си ме защитавал. Аз не знам, детето е егоистично същество винаги може да намери нещо, за което да ви обвини. Възхитителна сте стояна. Благодаря, Теди. Добър вечер. Хубава лекция. Благодаря ви. Вие сте прекрасни с много любов за вас. Да, прекъсва. Прекъсваше и не чух. Таткото е починал. Ако искате се обърнете към мене за констелация, запишете се и в маратона, който започва на Viber. Няма друг да дава безплатно. Да, абсолютно. Просто... Сега ще направим накрая една практика. Благодарим много. Добре, че ви има. Благодаря. Ще изгледам сега. Кой е вашия сайт? happylifeacademy.eu Може да го видите. В шапката на видеото давам. Аз съм нежелано дете. Лора, не сте нежелано дете. Дете няма такова нещо. Щом вие сте се появили тука, има значение. Вселената, Бог е преценил. Кой сте вие, че да го спорвате? Има смисъл да сте тук да прекъсва. Благодаря ви. Благодаря на всички. Леле, колко много любов има в думите ви. Царицата е уникална книга, който ни е поръчал Библия, наистина Библия хора. Подарете на вашите приятелки, ще подобрите живота им в пъти. Подарявайте на ваши приятели. Царицата е най-добрата книга, наистина. Когато вие имате зависимости, това означава, че вие искате да приемете повече от любовта на мама и на татко. Затова искам да направим една бърза практика, с която аз да ви помогна, вие да се опитате да приемете повече мама и татко. Майка ви ми се оплаква, че няма достатъчно. Оставете я. Тя има право да страда. Майка ви има право да страда. Майка ви има право да е жертва. Всеки. Сами избира как да се чувства. Вие не сте човека, който ще те превъзпита вашата майка. Вие сте човека, който може да влияе на себе си. Много ви моля, много ви моля, поемете отговорност единствено за собствения си живот. Не сте отговорни за майка ви, за баща ви, за леля ви, за чичови, за делови, за не знам си какво. Когато не познавате родителите си, Ани, запиши си при мене констелация, много ще ти е полезна. Констелацията не е нещо случайно. Това е психотерапия точно за такива случаи. Запишете се на маратона. Ако имаме чувство за вина към детето си, славка, констелация. Чувството за вина е най-вредното чувство, което ви изяжда всъщност вас отвътре. Здравейте на всички! Сега, за да имаме ние крила, за да може да сбъдваме нашите мечти, ние трябва да имаме подкрепата на лявата ни половина, това е нашата майка, дясната половина, това е нашия баща. Да, каймака абсолютно, даже тук ме питаха, ма как може да даш толкова безплатни неща, стояна ти си луда, да луда съм, аз просто обичам хората, искам да им помагам. Искам сега да си помислите кой от вашите родители вие имате нужда от неговата любов и подкрепа? И искам да кажеме заедно конкретни думи, които ще ви помогнат в момента да направим кратка констелация, абсолютно безплатно. Няма да ви взимам по 150 лева, за да преработиме това нещо. От кой от вашите родители имате нужда от любов? Искам да си го представите пред себе си и да кажете мамо или татко. Взимам всичко от теб. И малко, и голямо. На всяка цена това нещо си е струвало. И от това нещо аз искам да сътворя нещо, което ще те радва. И с радост и чест аз искам да го предам нататъка. Просто го повтарите след мене. Много е важно. Това е жизнено подреждащо. Абсолютно безплатно с цялата ми любов. Имам те като мой баща. Имам те като моя майка. И ти ме имаш като твое дете. Повтаряйте ги думите. Много е важно. Ти си големия. Или ти си голямата. Няма значение дали са починали. Продължавайте. Аз съм малкия. Малката. Ти даваш. Аз взимам. Радвам се, че си приел моята майка или моя баща, зависимо за кой го правите. Вие и двамата сте единствени за мен. Благодаря, благодаря, благодаря. Осъзнаване, приемане, отваряне. Вижте го отново този лайф. Вижте го отново този лайф. Споделете този лайф с хората, на които ще помогнем. Купете си царицата невероятна книга. Трета глава специално за родителите. Купете маратона, който започва от 10 юни, в който вие да преработите майка, баща и да сложите вашия свят на мястото, от което имате нужда да бъдете да получите любовта, от която имате нужда, парите, от които имате нужда. Тук гледам някакви хумористи се подредиха. Значи, който не е разбира, който не е отворен към тази материя, може да си направи страница и там да си пише неговите неща. Тук искам да има само хора, които разбират, само хора, които са отворени и които могат да възприемат, защото това не е за малки мозъци. Тук говориме за ниво на осъзнатост. Така че хумористите довиждане. Всички дето тук не могат да го разберат. То не е толкова сложно. Това не е ядрена физика или мозъчна хирургия. Който не, не може да го осъзнае, довиждане. И така, скъпи приятели, много е важна темата. Препратете този лайфа, но моля ви само на хора, които разбират, защото виждате, че има и хумористи. Такива деца са случайни. Прошка. Прошката казахме. Радикална прошка. 70 неща, за които прощавам на моята майка. 70 благодарности. Моята практика за 70, защото много ме питате. 70 прошки, за какво прощавам аз на моя баща. 70 благодарности на моя баща. 70 неща, за които аз. Прощавам на себе си, защото вие, всеки от нас е програмиран и а, има такива саботиращи програми. И 70 неща, за които аз съм благодарен на себе си. Много е важен този лайф, дано да сте разбрали това, което имам да ви кажа, защото темата е жизнено важна. Каквито искате преработки правете, каквито искате к к книги четете, ако това не го преработите, просто нищо не правиме. Благодаря ви от сърце, скъпи приятели. Служете ми плюсче, служете ми сърце, ако сте разбрали колко е важна темата, която правиме, колко е важна тази терапия, която ви предлагам. Тези неща, които аз направя, те са абсолютно. А, как да ви кажа, това е групова форма на терапия, защото аз вярвам, че абсолютно всеки един от вас има право, има възможност сам да преработи себе си. Не е нужно да давате по 300 лева на, или да ходите на някакви безкрайни психотерапии, защото аз ви давам каймака, смлян, безплатно, стига да може да го разберете и да го оцените. Париж ме слушате. Благодаря ви. Аз не мога да приема, че носим с детето генетично заболяване. Славка, вие сте го избрали. Тук говориме за душата, душата сама избира. Славка, трябва да ми се обадите за лична констелация. Това така с а, а, СМС и съобщения не става. Много ви благодаря, скъпи приятели, но като почнете да ми пишете съобщения, да, всичко разбраха, ма как еди какво си. Значи аз на едно съобщение на месенджера не мога да ви оправя живот. Ако желаете, запишете си консултация. Имаме толкова много тренинги, които може да минете, книги, които да прочетете, но на едно съобщение аз не мога да ви бъда полезна. И това ви го казвам с цялата си отговорност. Защото нали, много хубави съобщения получавам, но не може да искат от мене в едно съобщение на месенджера или на вайбера. А как да направя това? Всичко разбраха, а... не мога да го направя. Запишете си лична констелация. Инвестирайте 100 лева в себе си. Вие, ако не заслужавате да инвестирате в себе си 129 лева, какво говориме? Много ви благодаря на всички. Отговорих си на много въпроси, да. В Лондон ви слушам. Целувки, благодаря ви, поздрави ви пращам с цялото ми сърце. Аз работя за вас. Толкова безплатна, безценна, скъпоценна информация с любов. Практика за любов и благодарност, че вие сте толкова осъзнати, че вие сте събудени, че вие сте готови да се развивате. Обичам ви, всеки един от вас. Благодаря ви, служете ми сърчице, препратете задължително лайфа, защото е много важен. И ви очаквам на маратона от 10 юни. Прекрасна вечер, скъпи приятели, да си поръчате царицата, най-добрата книга за всяка една жена, Библията. Чао!